в жакузата минерална вода, светена вода, деионизирана вода, всяка вода. Значи искам да кажа, аз съм Митю Пищова. Знаете ли с кой трябва да правите любов и с кой не трябва да правите любов? Знаете ли? Значи, не трябва да правите любов с кондукторка. Защото кондукторката винаги вика, влизане вътре има още място. Не трябва да правите любов с лекарка, защото лекарката винаги вика на 6 часа по 2 пъти. Не трябва да правите любов с зъболекарка, защото зъболекарката винаги вика още рано да го вадим. Не трябва да правите любов с учителка, защото учителката винаги казва повторението е майка на знанието. Запомнете от мен, уважаеми дами и господа, най-добре се прави любов с строителна предприемачка. Защото тя ще прегърне бащински и ще каже, когато стане тогава. А поизпетни за строителните предприемачки. Благодаря за вниманието. От мен Митю Пищова. Иска да кажа, че обичам. Оня ден да ви каже един и да вика, Митю, ела да ослабнеш. Вика, бягаш на пътеката отпред, като бягаш на пътеката има на манекенка. Хващаш я, водиш я в стаята, кормеш я като риба, пореш я като агне. Отивам аз да бягам на пътеката, бягам, гледам отпред, няма никой. Обръщам се отзад един черен ма гони, аз бягам, той бяга. Направо ми се взе здравето. Благодаря за аплодисментите, уважаеми дами и господа. Благодаря. Искам да ви кажа, че другия така герой, който натоварва гласа е Тити Папазов. Той като Митю Пищова, нали го знаете? Заето, уважаеми дами и господа! Може да идите, че се разплаче. Може да ми пляскате. Ще пляска сам с добро видео. Не пускайте, аз ще ще забравя пляскате. Не така, искам да ви кажа, бъдете живи здрави, знам, че ви сте разбили нищо. Обаче ще ви кажа, чука ми се прекрасна. Има бира и алкохол. Защото има бира, има алкохол, значи Левски е номер 1. Разберете го тази. Благодаря за поизпретите. Благодаря. Вие кой се разберете? Вие са, що мислите? Аз си скакая, че мислите? Аз си скакая, че мислите? Аз си скакая, че мислите? Те са дама дразнат вече. Разбрахте ли нещо, което казвам? Благодаря за поизпретите. Я са предварително. Ей, я влезте навътре. Аз мисля, че един празник, уважаеми дами и господа, не може да не мине без министър-председателя на Република България Бойко Борисов. Благодаря ви за аплодисментите. Я пляските и не пляскам аз. Добър вечер, уважаеми дами и господа. Дечица, какво се смеете? Точно така, снимайте, госпожо. Много обичам да ме снимат. Като отворя някой вестник, имам чувство, отварям семейен албум. Насякъде мои снимки. Сега, какво да ви кажа? Знам, че вие имате празник. Трябва да говоря за празника, но ще говоря за себе си. Родил съм се от само себе си. Единственият, който плака, беше доктор. Затова никога не бийте Бойко Борисов по допето, когато се изражда. Аз съм единственият премиер, който може да пие на екстра чешмата. Сега знаете ли какво мисля да направя? Да асфалтирам Млечния път. Затова съм поканил стадо мармоти. Между другото, знаете ли кога се оправи България? Когато вашия кмет спечели концесията за шпакловането на Великата китайска стена. Пожелавам ви. Сега ви кажа, ония ден, уважаеми дами и господа, минавам пред Министерския съвет. И гледам, една баба продава букети. Пред Министерския съвет. И аз, уважаеми дами и господа, в продължение на един месец отивам, оставям 5 лева, толкова струваше букета, и не взимам букет. В продължение на един месец оставям 5 лева и не взимам букет. Оня ден отивам, оставям 5 лева и бабата тръгна след мене. Викам, госпожо,
Вие сигурно искате да разберете защо в продължение на един месец аз ви давам 5 лева и не взимам букет. Тя ми каза: не, господин Борисов, искам да ви кажа, че от днес букетите са по 10 лева. Кажете каква е тази наглост, кой я направи? Миналата година бех в Япония. Отивам в Япония, уния сега такива ниски. Знаете ли каква е уредена държава? Отивам в един магазин за папагаи. И викам на китайчето: ала бе, моето момче, колко струва този папагал? И той вика: този папагал струва 5000 лева. Викам: леле, какво прави този папагал за 5000 лева? Вика: този папагал знае японски. Викаме: този другия папагал колко струва? До него. Вика: този струва 10 000 лева. Викам: леле, какво прави този папагал за 10 000 лева? Вика: той знае японски и английски. Викам: а този третия колко струва папагал? Вика: този третия папагал струва 50 000 лева. Викам: леле, то какво прави за 50 000 лева? И продавачи вика: то не знам какво прави за 50 000 лева, но уния двамата му викат: шефе, шефе, шефе. Поне съм началник, искам да ви кажа, по някой път, уважаеми дами и господа, началниците са като купесто дъждовните облаци. Като се разкарат, започва един хубав слънчев ден. Така че аз те разкарвам да изгрее слънцето. Благодаря ви за аплодисментите. Обичам ви. Я дай, колега, само Дон Корлеоне малко музичка, понеже там чух да ви поздравя с гласово леко. Ние ще изпълняваме ваше желание, затова сме тук. Добър вечер, уважаеми дами и господа. Аз съм Дон Корлеоне, но съм с пластична операция. Искам да ви кажа, че някои казват, че аз съм престъпник, мафиот. Какъв мафиот съм, уважаеми дами и господа, в сравнение с какво става в България в днешно време? Оня ден отивам на море, на Албена, поръчвам си цаца, бира и картофи. Носят ми сметката: мама мия, шляпандо без вазелине. 350 лева за бира, цаца и картофи. А ми каза, че аз съм престъпник. Искам да ви кажа, като се събера с мои роднини, ми хрумват най-добрите идеи за убийства. Когато бяхме млади, нямаше коли. Сега живота стана забързан. Коли, пари. Някога нямахме пари, но се возихме във влакове. И хубавото беше, че бяхме млади. Не ни трябваше нищо. Ние имахме света, защото бяхме млади. А сега останахме само красиви. Та с моята сеньора Ломбарди тогава се возихме в един спален вагон. Ние бяхме на втория етаж, а на първия етаж имаше един господин с мустаци на спалния вагон. И аз казах на сеньора Ломбарди: сеньора Ломбарди, искаш ли да си направим един малък пепино? Тя каза да. И започнахме да правим малкия пепино. По едно време влака удари спирачка. Аз си отворих очите и видях, че сеньора Ломбарди я няма. Попитах господина с мустаците на първия етаж: господине, вие виждали ли сте сеньора Ломбарди? Той ми каза: сеньора Ломбарди не съм я виждал, но вашия пепино ми е на мустаците. Благодаря ви за аплодисментите, уважаеми дами и господа. Нека малко музика. Искам да поздравя всички с песента "Умна и красива" за всички умни и красиви жени. Благодаря ви! Благодаря ви!
зима студена, за една и съща ли говорим? Ай с мене тя е като огън, като ураган. Тя е тиха, кротка и невинна, за една и съща ли говорим? Виждате, малка и наивна, имам опит в това, но защо се замислям сега? Може да се снимаме, ако искате. И къде е драмата? Ние двамата, а в средата тя умна и красива. И къде е драмата? Ние двамата, а в средата е тя. И къде е драмата? Ние двамата, а в средата тя умна и красива. И къде е драмата? Ние двамата, а в средата е тя.